утро отново. Здравейте, 9 минути след 8 часа. Надявам се, че се събуждате леко и се настройвате на работна вълна. В дебрите на пенсионната реформа ще се потопим в следващите минути от седеният започва. Мои гости са Мика Зайкова, която е икономически експерт в КТ Подкрепа, доктор Иван Кокалов, който е заместник-председател на КНСБ, Георг Димитров, който е главен директор в БСК, и познатия ви Георги Ангелов, старши икономист в Института Отворено общество. Добро утро и на четирима ви. Господин Кокалов, смятате да напуснете Тристранния съвет за сътрудничество заради намерението на управляващата партия да вдигне с една година възрастта за пенсиониране от 1 януари 2012 година? Обмисляте и протестни действия съвместно с вашите колеги от КТ Подкрепа? Точно така. До какво ще доведе всичко това? Какъв ефект смятате, че ще има всичко това? Ами като не иска диалог... Първо, искам да кажа, че през цялото време и вчера ние сме били в пряк контакт с колегите, които имаха конфедерален съвет в Велинград, и напускането ще бъде от двете конфедерации. Категорично е, категорично е решено, че ще оттеглим делегациите си. Това не е, нали, иди си ела си, нарушени са правилата на социалния диалог. С това решение, което беше артикулирано от министър Дянков в началото, поето от неговия заместник, карано в парламента без всякакъв дебат, при условие, че, както се казва, мастилото от споразумението между трите страни, държава, синдикати и работодатели, още не е засъхнало от това, че ние се споразумяхме как да изглежда реформата и решихме, че ще продължим да работим. Разбира се, то не е застинал акт. Някой едностранно наруши това споразумение. Всъщност, господин Кокол, прощайте, че ви прекъсвам. Да. Мастилото, вероятно, е изсъхнало за една година, но аргумента, който управляващите изтъкват за промяната на плановете им в пенсионната реформа, е все пак кризата. Това не е аргумент. Това не е аргумент. Не е криза това. Всъщност, някой поиска да дигне с 9 лева минималната пенсия и намери най-лесния начин, като увеличи с една година възрастта за пенсиониране. Това не е реформа. Едно кратковременно, краткотрайно решение, което може би да бъде повторно следващата година с идеята да бъдат вдигнати други пенсии. Това не е решение. Още повече това е решение само на изхода на системата. Никой не говори на входа как ще повиши събираемост, заето, за да влязат повече пари за разпределение, а наказваме едни 15-20 хиляди души за сметка на други, които ще получат едни мижави пари. Това не е реформа и поради тази причина никой не чува аргументи в тази посока. Чуваме само от неолиберални кръгове закъсня се, трябваше отдавна да се вдигне възрастта. Извиняваме се много, ние за това сме се споразумяли и вдигането на възрастта от 2021 година не е случайно, то е обвързано с демографските промени. 2020 година се очаква най-голяма тежест, най-голямо застаряване. Поради тази причина от тогава ще почне да се вдига възрастта, тъй като натиска ще бъде много голям. И освен това, реформата е поредица от балансирани мерки. Извинете, но това, което в момента се прави, ще навреди на реформата, защото ще загубят хората доверие в системата. Те вече няма да искат да изпълняват нищо, защото не са сигурни какво ще се случи. И без това българите се пенсионират по-късно, не защото искат да работят, някои искат, а защото не им стига осигурителен стаж. И те и без това сега се пенсионират по-късно. И искам да обясня, че една реформа има успех, когато вътре всичко в нея е балансирано. Увеличаваме осигурителния стаж, след това увеличаваме коефициента на заместване, защото коефициента на заместващия доход в България е много нисък. След това дигаме възрастта точно когато стартира кризата в демографията. А не така урболешка. Ти аз ще ви кажа, ако господин вице-премиера беше помислил още 5 минути, може да измисли нещо по-умно. И то е, ако ние дигнеме максималния осигурителен доход, а с една година отложиме вдигането на пенсиите, нали, максималните пенсии, той ще да спечели 150 милиона. А не някакви мижави 15 милиона сега. Сега, господин Димитров и господин Ангел ви слушат внимателно. Господин Димитров, тристранката е на път да се превърне в двустранка. Виждате, че синдикатите са категорични в намеренията си. Сега най-малкото си мисля, че ще ви е скучно само с правителството. Няма да седите скука, на една маса. Няма скука, тя не може да се състои, извинете за прекъсването. Правили са до някъде синдикатите, че твърде рязко се променят нещата, че заради това хората ще загубят доверие в и без това невисоко рейтинговата ни пенсионна система?
Мога да кажа определено, че доверието непрекъснато се руши в осигурителната система и то личи от събираемостта, която имаме и от другите параметри, които имаме. Но бих казал така. Българска стопанска камера преди повече от 2 месеца предложи на правителство един пакет от мерки за оздравяване на системата. И то в две посоки. Първата посока е финансова стабилност на системата и втората – отстраняване на големите деформации, които се натрупаха в годините в тая система, главно поради взимане на необосновани политически решения. Аз мога да кажа само няколко неща. Първото нещо –